годишнина. Тя ще е от утре нашето бъдеще. В бъдеще ще се превърне в смелостта ни да работим и творим така, че с още по-голямо самочувствие да дочакаме и посрещнем тази годишнина, която ще бъде възможна само ако искрата продължи да бъде жива. По-важното е времето до тогава да не минава безучастно край нас, а ние да го осъществяваме по наша мярка и според нашата съвест. И петата дума е бъдеще. Но не бъдеще този абстрактен и не ангажира смисъл на времето утре и след години. Бъдеще смисъл на утрешните творци, съзидатели и иноватори, благодарение на които читалището като институция ще продължи да следва обновленския си път, запазвайки романтиката на своята просветителност и творческа същност. Защото е повече от ясно. Вчера е история, днес е дар, а утре е надежда. Затова нека всички, които сме в тази зала, както и повечето, които не са тук тази вечер, но са свързани, обичат читалище Искра, и тези, които сте пред телевизионните екрани, никога не забравяме, че днес ние сме тези, които имаме този съдбовен дар. Ще се изразяваме метафорично, да напояват с живителен сок корените на всяко младо дърво, което един ден ще ражда обилни плодове за новите поколения. И така, памет, живо изкуство, публика, искра и бъдеще. От този юбилей до следващия. Това е моето празнично послание и моята молба. Дълбоко съм убеден, че ако тези 5 думи се изпълнят със смисъл и съдържание, пред Народно читалище Искра ще има само една възможност. Както от рождението си до сега, да продължи да бъде сред